2026 особена година, след този толкова важен февруари, месеца на 2026, март. Какви са общите тенденции за март? Как продължават нещата и дали има нови събития, на които трябва да обърне внимание? Марта абсолютно живее своята категория да бъде първи предпролетен и пролетен месец, до голяма степен непредсказуем, до голяма степен емоционален. И той наистина си е пряко свързан с случилото се през февруари и до голяма степен подготовката, която направихме през януари. Сега, преди да пристъпим към март, на мен ми се иска съвсем накратко да кажем за февруари, за дълбочината на разместванията на пластовете, които се получиха, за всичко това, което избоя на повърхността, за раздрусването, което във всички сфери на живота и дори глобално и локално можеше да бъде наблюдавано и преживяно. Така че ние през март по естествен начин и съвсем логичен начин ще се справяме с, както е на модерен език казано, артефактите на тези раздрусвания или останките, които се получиха. И до голяма степен може да бъде описан този месец като преходен месец или даже още по-хубава картина може да нарисуваме, като си го представим като един мост. Един мост, аз тук дори съм си го нарисувала извит по някакъв такъв модел, не е много древен модел, стръмен, и не е много стабилен все още, по който трябва да преминем от най-общо казано от старото към новото или от това, което искаме да оставим зад гърба си и новия начин, по който бихме искали вече да подреждаме нещата, да ги случваме, да ги преживяваме. Мостът не е много дълъг, нали? Но преходът не е толкова лесен да се направи от едното към другото, защото има голяма доза съпротивление, блокиращи моменти, дърпащи назад и така нататък. Сега, само преди да продължа да припомня, че ние все пак говорим за колективната промяна. Че 2026 година нашия фокус е какво може да се промени в обществото, в социалната група, ако щете на територията на една държава или дори на глобално на света, а не говорим за неща, които човек индивидуално преживява, защото индивидуалната промяна, тя си тече постоянно и тя до някъде се синхронизира с общата, но не винаги е така. Тя зависи от други фактори, от рождена дата, примерно може да се извлече повече информация или други заложени промени, които са били от предходните години. Но когато говорим за колективното, преминаването от едното място на другото, от старото към новото е малко по-сложен процес. И сега ние това, което наблюдавахме в февруари, че избухна наистина една емоционална вълна. Защото тук през март месец на фокус са емоционалните пластове на промяна и на трансформация, съответно на всичко това, което избоя като колективни страхове, като колективни проекции, преживявания и прочее. Ние имахме една, за съжаление, трагична ситуация в България, която много добре илюстрира как се получиха нещата, но дори да не беше така, пак щеше да има някакви провокации, които да изведат до колективно насищане на полето с емоционални, да го употребя втори път, артефакти, с които ще трябва да работим. И защо е така? Защото ние, за да стигнем на другия бряг, за да отидем в другото, новото място, на нас по естествен път ни трябва някаква яснота. Но да придобием тази яснота, ни трябва тишина. За да придобием за да имаме и тишината, и яснотата, за да видим на къде вървим, ще трябва малко да се поразчистят тези наслоявания, дори да се влезе в много голяма дълбочина и в много големи детайли. На всеки един стремеж да направиш нещо ново, винаги се съпътства от целта, която искаш да достигнеш или там мястото, на което искаш да стигнеш, с максимална яснота как си го представиш това нещо и също така ти трябва емоционалния заряд като гориво да те издърпа напред. И стъпките, естествено. Точно така. И всъщност ние в една голяма част от месеца ще се занимаваме с това да избистрим тези наши преживявания, да избистрим емоционалното си поле, да получим чистата енергия на сърдечните чувства, защото включването на сърдечната енергия, на любовта, на обичта, на доверието, на
мъдростта и всички качества на сърцето могат да позволят ние наистина да се движим по, така да го кажем, правилния път или правия път там, където искаме да достигнем. В този смисъл, първите дни даже бих казала дори 2/3 от месеца може да отиде в насочване на енергия в тази посока, да го избистрим. Сега кой по-бързо, кой по-бавно, това са... С какво темпо се движи, на какво ниво е. Но това е задачата. Задачата е да намалим напрежението, вътрешното напрежение, да се освободим от страхове или други блокиращи наши състояния, които идват от миналото. Сега пак искам да го подчертая. Това са все неща свързани с миналото, с някаква стара преживяна опитност, с някакви разочарования, с нещо, което така ни е опарило, да кажем, и ние сега не смеем втори път. Стрес сме имали. А той изобилстваше. Последните, особено 10 години, изобилстваше от възможности човек да се стресира, да се натовари или да се изплаши, да се дръпне и така нататък и така нататък. Но сега ние сме още в началото на годината. Годината има много голям потенциал, а месеците февруари и март са ни много, много важни за посоката, в която ще тръгнем. И доколкото успяхме да се справим или да не се справим, всеки може да си направи тая преценка през февруари, през март все пак имаме втори шанс да ги поизчистим нещата и да ги провидим на къде ще вървим, какво ще случваме. Съответно, през март ще трябва и да измислим първите си стъпки, как да задвижим колелото на тези промени, които искаме да случваме. В други думи го казваме, ние сме на тренировъчен лагер, подготвяме се за действие, като спортисти в кавички сме изтъкани. Да, изтъкани сме от противоречия, от съмнения, не знаем дали ще се справим, може би имаме болешки, които трябва да лекуваме. И всичко това през първите 3 седмици на март, като винаги го подчертавам това, небесната логика е по-здрава и от земната логика. На нас ни се дава, първо сме в така наречения коридор на затъмненията, имаме благоприятна енергия с поредното затъмнение, което този път е лунно затъмнение в Дева в началото на месеца, когато и пълнолунието. При това то е пълен еклипс, т.е. пълно цялата енергия се изсипва. Защото февруарското слънчево беше пръстеновидно. Точно така. Плюс това имаме любимия ретрограден Меркурий, който също ще помогне да попричистим състоянията си и всичкото това, за да може да се подготвим. И вече в последната част на месеца, когато Меркурий се завърне, примерно, когато леко очуми ефекта на пълнолунието и затъмнението, да можем да направим първите крачки. Разбира се, ние в още по-големи детайли ще го разгледаме и през април месец, но нека да приемем, че месец март е месеца за подготовката и оттърсването от случилото се през февруари, като още веднъж искам да кажа, толкова са глобални процесите, че в никакъв случай не се изчерпват с случилото се в един ден. Дори вече не се изчерпват със случка, горе-долу продължаваща 6 месеца, имат много, много дългосрочен ефект. Казахме за лунното затъмнение, пълнолунието като дата в Дева. На коя дата Меркурий от 26 февруари де-факто е в ретроградност? До кога? Като точни параметри. Меркурий излезе в ретроградност на 26 февруари и ще се завърне на 20 март. А пълнолунието с лунното затъмнение на 3 март на нашата любима дата, като то ще бъде така наречената кървава луна, поради така наситеността на луната в червено-оранжевия цвят, но няма да бъде видно от северното полукълбо. Този път по-добре ще се наблюдава в южното полукълбо. Други важни дати са позиционирането на Марс в Риби, на Венера в Овен, това са в началото на месеца, на 2 март Марс в Риби, на 6 Венера в Овен. И също така, след което Венера пък ще се насочи към Телеца, откъдето сега към края на месеца пък ще дойде вече по-голямата самоувереност, увереност в нещата, които имаме да правим. Сега още веднъж да кажем, човек може да има хубави идеи, може да има така добро отношение емоционално, в добра кондиция да се чувства и да му липсва самочувствие. И пак няма да може да стане. Така че малко подкрепа в тази посока
в самия край на месеца. Но тук, разбира се, ако трябва да отличим събитието на месеца, то е пълнолунието с лунното затъмнение. На 3 март в Дева. Сега, пълнолунието в Дева, с две думи казано, представлява възможност да се излекува миналото. Възможност нещо, което се е случило в предходните 6 месеца и дори години преди това, и много години преди това, да бъде пречистено, погледнато по нов начин, емоционалната натовареност освободена, за да може да се върви напред, за да не надърпа назад. И затова, по друг начин казано и на друг език казано, то представлява едно емоционално рестартиране. С каквато така емоционална чувственост е наситен на този момент, така се е случило, че е исторически момент за България. Но с каквато емоционална наситеност е в момента, тя да бъде пречистена, трансформирана и някакси да можем да виждаме нещо друго вече в този празник. Някаква нова енергия да се роди на този месец, по-точно казано да започне процеса. Да. А предполагам, че в личен план на всеки ще има някакви подсказки в каква посока ще вървят нещата, защото освен общата прогноза, всеки си има негови лични дела. Точно така. Тук обаче ще трябва, за да може всеки да се ориентира, да знае дали има някакви планети в знака на Дева и къде точно се намират. Дали в кой от домовете. Това е така най-общо казано за ориентация, защото силата е в Девата. А Девата се занимава винаги Девата е винаги първия помощник на човека. Подредена. И се иска нещо да оправи, да излекува, да пренареди. Така че много благоприятно е в този момент всеки да си направи прегледа и там в онази област, където почука, там където се покаже в предните дни, края на февруари, началото на месеца, ще тръгне процес на освобождаване на съпротивите. Ще го кажа по друг начин. Ако е назрял момента за промяна и все пак човек си казва, сега тук имам да плащам това, имам да правя онова, нали, си извади своите страхове под формата на логични аргументи, които да могат да го спрат да не направи промяната, тук ще може да дойде благоприятната емоция, която да каже, време е повече да не се занимавам с това. Нали, това е възможен сценарий. Но разбира се, това е едно генерализиране на ситуацията и не би могло да бъде така съотнесено към всички, но можем да го наречем така. Разтваряне на илюзиите, преглед на прекалените фиксации в някаква област или прекалените зависимости и още веднъж освобождение от гледна точка на подготовката за обновление. Всички ние имаме да пречистваме някаква сфера в емоционалния си свят. Нещо там се е понатрупало. Понякога преживяваме загубите по така недостатъчно благоприятен начин. Понякога сме склонни да даваме негативна оценка на нещо. Това са моментите, в които бихме могли да се справим с тези остатъци. И много човешки моменти, но пък сега имаме възможност да ги преработим всички тези неща. Казахме за пълнолунието и лунното затъмнение, за новолунието да кажем и след това съответно към онази част на нещата, за която си говорим обикновено на финала. 30 дневки, този път обаче не са 3. Не може да разделим месеца по този начин. Ти ще кажеш как точно ще бъде, но новолунието? Новолунието е на 19 март в знака на Риби и пак да обърна внимание все пак, че съвпада на Сатурн и Нептун в Овен даде тласъка на всички тези неща, за които си говорим. След като управителя на Риби се намира в Овен, очевидно в новолунието на Риби ние ще имаме вече задачата да търсим нова форма на мечтите си. Защото този всичкия импулс, който ни движи, тези всички желания да направим някаква промяна, те трябва да получат някаква форма. Така че в новолунието може да очакваме сега някаква идея, хрумка или подкрепа от средата, за това да видим по какъв начин ние ще го реализираме. Това е много съществен момент. И колкото по-добре си свършим работата преди това, първите 18 дена, така да избистрим погледа, толкова по-успешни биха могли да бъдат делата ни. Към това март месец как ще го поделим? На 30 дневки, на 2 половини, на какво? Права си, че този месец малко по-трудно можем да го разделим на 30 дневки, по-скоро на 2. Защото първите 20 дена са много ясно дефинирани. Последните 10 дена обаче,
тук вече мога да кажа, че ни чакат по-непредсказуеми моменти, така че на колко ще се на колко още части могат да бъдат разделени последните 10, така е трудно да се гадае. Но до 20 имаме да си свършим предшестващата част или подготовката. От 20 до 30 биха могли да имаме някакви по-конкретни действия. Март, до 31, да, точно така, март месец с 31. Имаме все пак 11 дена, в които може доста неща да се свършат. И пак така по някаква логика при нас започва един друг процес. Нали? Сега ние ще влезем, доколкото стана ясно, и в предизборна ситуация, където ще има и допълнителна така натовареност на общественото поле. Но справили сме се с много неща. Предполагам, че успешно българския народ ще премине през това. С теб си говорим съвсем в началото на месеца, на 1 март, Баба Марта, женската енергия тръгва с пълна сила. Какво ще пожелаш на нашите слушатели? Пък и месеца е също важен след февруари, така че какво да им пожелаем? Честита Баба Марта на всички българи, на всички слушатели. С много голяма радост приемам удоволствието да поздравя всички нас за този празник и бих искала само едно нещо да припомня, понеже съм живяла в чужбина и знам какво означава, когато тръгнеш в един чужд град и някой се мерни с мартеница. И пожелавам на всички да се чувстват много щастливи от това, че сме се родили на тази земя, че сме българи и все по-често да се оформят това вътрешно желание да бъдем по-единни, по-сплотени и наистина като Пижо и Пенда да вървим ръка за ръка напред и да градим едно по-добро бъдеще.